Изложбата представи творение на ученици от 5 и 6 клас в Националното училище по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов с ръководител Стефка Дамянова, които работят по проект «Твоят час». От началото на тази учебна година, понеже аз много обичам вязането и българските шивици, усетих, че децата искат да научат тези български традиции, които са. С голямо желание реших да направя такава група и имаше желаещи ученици. Малките от 5 и от 6 клас. Започнахме през октомври месец, като имаме занятие 2 часа седмично, всяка седмица. Купили сме материали, които се отпускат по проекта, т.е. имаме панама, имаме конци, имаме игли, схемите сами си ги търсим от книги, от интернет, което пък развива в учениците хем търсене на информация по определен критерий и те сами да разбират какво им харесва, а най-вече не само целно да бродират нещо, а какво означава тази шивица и дали за тях ще бъде полезна, дали нещо ще даде на тяхното семейство и род. Те научиха много неща за символите в шивицата, за историята на шивицата, освен сръчността на ръцете, за да я извязат. Партньор на учениците от художественото училище бе читалището в село Горно Изворово. Нашия ангажимент към проекта беше да запознаем децата с автентични запазени носии в читалището и неща, които са бродирани в по-късните години. Това ни е второто мероприятие по проекта. Първото беше свързано с празника на жената 8 март, където пак си направихме изложба съвместна с децата. Показахме им ние какво сме правили, какво са правили нашите баби и майки през годините. Те ни показаха какво вязат в момента. Запознахме ги с част от символите в шивицата. В представенето по време на изложбата участие взеха ученици от арт-клуб Перото с ръководител Диана Шамбурова.